Опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол. 50-ти епизод. Томасе. Заповядайте, госпожо. Няма да пия повече капчета. Така нареди докторът. Не искам цял ден да бъда замаяна. Чувствам се по-зле. Трябва да събера силите си, за да се справя с ситуацията, колкото и да е тежка. Фернандо излезе ли вече? По-скоро току-що си легна, защото се прибра призори. Струва ми се, че беше пил. Извинете. Пригответе ми ваната и някакви дрехи. Смятам да изляза. Ще отида да проверя докъде е стигнало разследването. Не издържам повече на тази несигурност. Още ли не си свършил, татко? Не още, но почти съм готов. Смяташ ли, че ще можеш да закараш госпожите до Богота? Вместо да задаваш толкова въпроси, приготви закуската, защото токовиш решили да тръгнат с автобуса, без да са сложили и хапка в устата си. Онзи момент бях напълно отчаяна и когато видях, че успя да отвори вратата, аз го ударих по главата с една тояга. Помислих, че съм го убила. Госпожо Химена, как сте могли да направите това? Бях убедена, че искат да ни убият, за да си отмъстят. Дочухме нещо, че се канали да ни отровят. Сигурна ли сте? И двете със София го чухме. Не мога да повярвам, че биха били способни на нещо такова. Сигурно само така ви се е причуло. Как би могъл Хуан да се опита да отрови Доня София, като знае, че очаква дете от него? Скоро ще изясним всичко, ако все още имаме време. Пазете това много грижливо. Тук има няколко снимки, които взехме от дома им. Какво има, Ева? Тяхната сестричка. Беше много хубаво момиче. Приличаше много на госпожица Рут. Страшно си приличат. С баща им също. Баща им? Предполагам, че това е баща им, защото чертите са почти същите. Има го на няколко снимки. Но на тази лицето му се вижда най-добре. Готова ли си, Химена? Да, почти, София. Емилиано, оправи ли вече колата? Мисля, че да. Да вървим да закусим. Приберете останалия багаж, Ева, и да сядаме да закусим. Вие вървете, ако обичате. Аз идвам веднага. Господи, какво означава това? Не може да бъде. Не може да бъде. Това просто е невъзможно. Това е невъзможно.
Фернандо! Фернандо! Какво става, Дон Мартин? Току-що дойдоха от отец Епифанио и неговото стадо противни магарици. Сигурно идват да тормозят Габриела с подмятанията си. Не можете ли да направите нещо, за да ги спрете? Съжалявам, но се чувствам неразположен. Прибрах се много късно и прекалих спиенето. Тогава ще се опитам да слеза по някакъв начин, за да изгоня незабавно тая банда лешояди. Подобни посещения се отразяват зле на Габриел. Дон Мартин, не дайте да се карате с тях. Изчакайте да се изкъпя и ще сляза, за да им попреча да обиждат Габриела. Много съжалявам, отец Епифанио, но както виждате, в момента се готвя да излизам. Не мога да ви приема. Ако нямате да вършите нещо много спешно, молим ви да ни приемете, Габриелита. Уверявам ви, че ще бъде добре за вас. Поводът за нашето посещение е много специален. Емилиано, сигурен ли сте, че сте оправили колата добре? Направих всичко, което можах и се надявам да не се развали. Опитайте се да карате по-бързо. Трябва да стигнем до къщи, възможно по-скоро. Ева, зле ли ти? Не се тревожете за мен, Доне София. Добре съм. Искам само да стигнем час по-скоро. Час по-скоро. Разбираме, че сега изживяват истински ад и отлично знаем, че в момента се нуждаят от цялата ни морална подкрепа, за да запазите силите си и да продължите напред, без да падате духом. Помолих Господ да ми даде сили, тъй като от ближните си не мога да очаквам нищо. Всички ми обърнаха гръб, когато най-много се нуждаех. По-специално някои личности, които се пишеха мои приятелки. Ако имаш предвид нас, скъпа Габриелита, с това няма да ни обидиш. Признаваме, че постъпихме несправедливо с теб. Вярно е, че се увлякохме водени от предразсъдъците и забравихме за човешката страна, която е най-важната. Затова се събрахме и решихме да ти направим това помирително посещение, защото ти го заслужаваш. Не можете ли да карате по-бързо? Това пътуване ми се струва безкрайно. Не се тревожете, моля ви, почти стигнахме. Ако нямаме проблеми, до половин час ще бъдем у вас, обещавам ви. Добро утро. За вас може и да е добро, но за нас е едно от най-лошите, които сме преживели някога. А брат ви, Франко, как е? И той е отчаян, като Оскар и като мен. Защото не знаем до кога смята да ни държат на това място. Както вървят нещата, може и да ни оставят да гнием тук до края на живота ни, без да ни дават повече обяснения. Исках да видя Франко. Защо не дойде? Каза, че ви е ужасно обиден и не желая да ви вижда. Все пак има достоинство. В момента гордостта му е напълно излишна, защото няма никакъв смисъл. Аз просто искам да му помогна. Намерих адвокат, който е готов да се заеме със случая му. Неговият случай е същият като нашия. Не мисля, че ще може да го защитава отделно. Трябва да говори с него. Не можете ли да го убедите да дойде? Ще му предам съобщението ви. Може и да ви приеме следващия път, когато дойдете да го посетите. Разберете, че не ми е лесно да влизам тук. Страшно трудно се издействах пропуск, за да се срещна с него. Вместо да ми избягва, би трябвало да бъда благодарен, че се интересувам от него. Ще му предам дословно думите ви. Не се тревожете. Моля ви, почакайте. Не се засягайте от факта, че се интересувам само от Франко. Нямате причини да се интересувате от Оскар или от мен. Вие почти не ни познавате и е логично да ни смятате за виновни. За вас не знам, но съм сигурна, че Франко е невинен, защото ми е известно, че го принуждавахте да върши неща против волята си. Не е честно заради вас да го обвиняват в престъпления, които не е извършил. Намеквате, че сме принуждавали Франко да участва в престъпленията, в които ни обвиняват? Не мога да го твърдя, но го предполагам. Слушайте, госпожице Монтес. И тримата знаем какво дължим и сме готови да си платим за вината, защото не смятаме да бягаме от наказанието, което заслужаваме. Но никой не може да ни обвинява за нещо, което не сме извършили.
Никой от нас тримата не е убиец. Убили сте Химена и София Елисондо. Нито сме ги убили, нито е вярно, че са мъртви. Дори всички да го твърдят. Сигурен съм, че са живи. Чувате ли ме? Сигурен съм, че са живи. Сигурен съм, че дъщерите ти са живи. Не обръщай внимание на думите на тези госпожи. Знам, че ти ме лъжа, за да не ме тревожиш. Признай го, Фернандо. Успокойте се, доня Габриела, и спийте това, моля ви. Не желая нищо. Единственото, което искаме, да си върна дъщерите. Или поне каквото е останало от тях. Виждате ли какво постигнахте с посещението си? Отчаяхте Габриела. Още не е доказано, че Химена и жена ми са мъртви. Ти повтаряш това непрекъснато от няколко дни. Не сме си измислили абсолютно нищо. Тя трябва да приеме истината, колкото и да е жестока, защото подхранването на напразни надежди още по-лошо. Госпожи, умолявам ви да си вървите веднага. Не, Фернандо. Те няма да си отидат, защото поне ми разкриха истината, която ти криеш от мен. Габриела, моля те. Ако дъщерите ми са мъртви, за какво да продължавате да го криете? За какво? Нали ви казах, че до половин час ще пристигнем? Вече сме близо до дома ви. Съвсем близо сме. Какво стана, Росарио? Говори ли с Франко? Не, не пожела да излезе. Защото продължава да ми се сърди. Но говорих с брат му Хуан и обеща, че ще опита да го убеди следващия път да се срещне с мен. Това какво означава? Че с помощта на адвоката ще опитам да уредя нов пропуск и ще дойда пак тук. За Бога, Росарио, не бъди такъв инат. Той не иска да те вижда. Не дай да го търсиш повече. Бъди спокоен, Армандо. Щом толкова се дразниш, следващия път няма да те карам да ме придружаваш. Не дай да ми се сърдиш. Виждаш, че правя каквото мога и че ти се водя по ума, докъдето ми е възможно. Така е, Росарио. Не бъди несправедлива към Армандо, защото изпълнява с най-добро чувство всичките ти капризи. И те съветвам да не се турмозиш за Франко, защото той продължава да те отблъсква. Франко има нужда от мен. Кой от кого има повече нужда? Ти или той? Армандо! Признай, че се мъчиш да му помогнеш, защото те гризе съвестта. Смяташ, че си го наранила морално, когато го заряза, за да се върнеш при мен. И затова искаш да се реваншираш. Това става, нали? И да е така, какво? Тогава ме напусни и се върни при него. Не започвайте да се карате пак, защото сдобряванията не са толкова лесни. А и вие сте прекалено възрастни, за да се държите като хлапета. Затова се успокойте и обсъдете това като цивилизовани хора. Не искам да обвиняват Франко в убийство. Защото знам, че не е посегнал срещу ничий живот. Посегателството срещу живота на ближните ни е най-тежкият грях, който може да се извърши на този свят. Да се молим за това, цялата тежест на справедливостта да се стовари върху виновните. Аз вече не мисля за виновните, отче. Сега мисля само за дъщерите си. Ако наистина ме уважавате, както твърдите, заведете ме там, откъдето ще мога да прибера телата им. Материята не е от значение, Габриела. Най-важна е душата. И именно за душата на тези бедни създания трябва да се молим, за да се смели Господ над тях. Затова и дойдохме, Габриелита. С отчето решихме, че трябва да отложим литургията в памет на Химените и София. Да идем в църквата. Там е най-подходящото място за теб в този момент. Сега няма да я водите никъде. Габриела ще остане тук, защото се чувства много зле. Не ме спирай, Фернандо. Ще отида с тях. Какво става по дяволите, Фернандо? Дойдоха да я тормозят с глупостите си и сега настоява да я водят в църквата. Габриела, не отивай! Не се води плакало на тия безмозъчни патки. Или ми помогнете да сляза, или ще се хвърля заедно с количката надолу по стълбите. Смелост! Смелост и примирение, Габриелита. Ще видиш, че когато се съберем в църквата, ще се успокоиш. Ние сме до теб, скъпа. И ще се молим не само Господ да се смели над душите на дъщерите ти, но и да бъдат наказани престъпниците, които са им отнели живота. Габриела!
Мама! Мамо! Мамо! На теб ти се иска Химена и София да са мъртви, нали? И най-вече Химена. Как мога да им желая нещо толкова ужасно? Така пътят ти към Оскар отново ще бъде свободен. Но сигурно няма да е забавно да имаш годеник затворник. Имаш извратено съзнание. А ти направо си пошторяла по това момченце. Не дай да отричаш. Не можа да се примириш с факта, че е женен. В най-скоро време ще престана да ти се доверявам и ще се откажа от теб като братовчет, защото си ми дошъл е до тук. Оле-ле, как ме оплаши. Не се серди, не ми се прави на засегната, защото с теб си приличаме, не обичаме да се чувстваме пренебрегнати. В тези дни дочух, че се опитваш да наемеш адвокат за Оскар и братята му. Кой ти каза? Жената на адвоката, когато дойде да си купува туалет от нас. Ще кажеш ли за това на мама? Нима трябва да си мълча. Да знаеш, че случаят им е много сериозен. Леандро, правя това не за собствени облаги, а защото Оскар и братята му сега се нуждаят от мен повече от всякога. Нима? Говорих с прислужницата им и сега съм готова да се закълна, че Оскар и братята му никога не са посягали на София или Химена или Сондо. Така че не мога да ги обвинят за нещо, което не са извършили. Тия момчета са големи късметлии, нали? Защото не само ти се опитваш да им помогнеш. За тях стои и Марухита и Расури. Всичките си пари и слабостта си към Франко Рейес. Сигурна съм, че скоро ще излязат на свобода, благодарение на интереса, който събуждат у жените. Ще ги освободят, защото са невинни, не заради нещо друго. Оставяйки на страна това дали са виновни или невинни, бъди искрена с мен и ми отговори. Ако се докаже, че Химена е мъртва, ти ще се опиташ ли отново да свалиш Оскар? Да. Мисля, че ще се опитам да си го върна. И съм убедена, че няма да извърша нищо лошо. Всичко това беше едно ужасно недоразумение, мамо. Вероятно са ни объркали с други жени, защото истината е, че през цялото време бяхме в имението. Отидоха да ви търсят там и не са ви намерили. Не искахме никой да разбере, че сме там и затова накарахме Емилиано да ни скрие, мамо. За щастие, Ева се оказа по-настоятелна. Гуркичката пристигна в имението още при зори. Това е истинско чудо. Явно е намесата на милостивия Господ, който е чул молбите ни. Да, да, точно така е. Това е Божие чудо. Бъди благословен, Господи. Ето ги вашите покойници, дърти гъски такива. Още ли мислите за литургия? Глупости. А вие, внучки мои, какво чакате, за да ме прегърнете? Елате да ви пипне, за да се уверя, че сте живи под дяволите. Елате! Колко съм щастлив, че отново сте при мен. Едва не умрях, мислейки си най-лошото. Съмнение, Бог е чул молитвите ни, защото ние се молихме да запази живота ви. Да, Бог ни е чул. През последните дни не спирахме да се молим, да не се окажете вие жените, които са били зверски убити. Знаехме, че не е истина. И го твърдяхме до последния момент. Нали така, скъпа? Така е, Мария Есперанса. Всички бяхме напълно убедени, че нашите момиченца са живи. И не сме сбъркали. Елате да ви прегърна. Добре дошли отново сред нас, скъпи мой. Няма да ги докосвате. Габриелита, най-сърдечно ви моля да напуснете веднага дома ми. Но, Габриелита, не искаш ли да споделим с теб щастието, че дъщерите ти са живи и здрави? Нищо няма да споделяме с вас. Защото ще празнуваме в тесен семейен кръг и всички чужди на семейството хора са излишни. Пален кръг гон
И напусни. Ходом марш! Колко ли пъти вече ни я молих, но тя не ще да ме чуе. Дъщеря ми се е заинатила да помогне на онези бандити. Проявява непокорство, а преди беше толкова послушна. Винаги е била вироглава, Лелю. Личи си, че те първа започваш да я опознаваш. Никой не я познава по-добре от мен и не дей да говориш с пълна уста. Защо трябва непрекъснато да се тъпчеш по дяволите? Дори да ти е неприятно, Лелю, Бенито е прав. Едва сега започваш да опознаваш братовчетка ми. Защото до сега не си даваше сметка, че тя те върти на пръста си. Рут е най-слънаравното същество на света. Да, тя е нетърпима. Нетърпима. Проблемът е, че сега е объркана. Преминава през онзи етап, в който жените си мислят за героини и се заемат да помогнат разни хора, които изобщо не го заслужават. Боже мой, какво да направя, за да я убедя да замине с мен за чужбина? Не, Лелю, да се опитваш да я убедиш е все едно да плуваш срещу течението. Остави я да прави каквото си иска, докато един ден не се сблъска с действителността. Не, не, не мога да излагам на риск доброто име на семейството ни. Какво ще кажат хората, като разберат, че помага на онези престъпници, които са се осмелили да убият съпругите си? Мамо, до кога да те чакам? Приключи ли с посещението си или цял следобед ще стоиш тук? За къде бързаш толкова? Искам да свърша доста важни неща. Смяташ да посетиш онези мъже в затвора ли, или пак ще ходиш от тях, за да говориш с прислужницата им? Нямаш и капка мозък в главата. Мамо, а ти нямаш капка човещина. Рут! Мамо, нека да не се караме тук в присъствието на братовчедите. Знаеш, че най-добре разговаряме у дома при пълно спокойствие. Винаги става твоята, но този път няма да мине. Няма да те послушам. Мамо, да си вървим, че стана късно. Не отричай, че си намислила нещо. Или искаш да посетиш онези хора, или да им търсиш адвокат, който да ги защитава. Ще се поболея от нерви от твоето поведение. Трябва да се съобразяваш повече с Леля. Ако се разболее, то ще бъде заради теб. И заради вас, които знаете само да я разстройвате. Не отричай, че искаш да немеш адвокат, който да измъкне онези диваци от затвора. Казал си? Ти си им казал, че смятам да нема адвокат. За сега няма да им трябва адвокат, или поне за да ги оправдава за смъртта на София и Химена. Защото току-що ми съобщиха, че са живи. Живи са. Не. Сериозно ли говориш? Разбира се, че говори сериозно. Току-що са се прибрали от дома и са се сдобрили с Габриелита. Поуспокоиха ли се вече? Да. Сега си говорят за разни лични неща. Обсъждат дали е редно да оттеглят обвинението, което повдигнаха срещу братята Рейс. Поне вече няма да могат да ги обвинят в убийство. Вас също. Не бях права, като се усъмних във вас, Ева. Мислех, че се опитвате да избягате, но не беше така. Не само тези, дето бягат и крият грешките, които са допуснали. Ще си понеса последствията. Къде отивате? Да изпълня дълга си. Полицията вече е идвала да ме търси и съм длъжна да отида да се предам. Отива да се предаде на властите. Ева, върни се. Заповядвам ти да се върнеш. Ева! Не дей да се предаваш на полицията. Ева! Непрекъснато повтарям, че не бива да се съмняваме в Божията милост, защото когато се чувстваме най-изгубени, винаги има една светлина, която ни озарява и ни помага. Това е доказателство, Габриелита, доказателство, за което трябва да благодариш на Господ, защото е проявил милост и състрадание към теб и сякаш е възкресил дъщерите ти. Точно така се чувствам, Ракел. Сякаш дъщерите ми са се преродили, защото вече бях изгубила всякаква надежда. Само се молих да прибера телата им, за да ги погреба като християнки. Сигурно е било много вълнуващо и най-вече за теб. За всички. Не вярвахме на очите си, че стоят пред нас.
И ние споделяме вашето щастие, защото наистина много се зарадвахме, когато научихме новината. Много жалко, че не можем да ги поздравим. Всъщност те къде са? Наложи се да излязат с Фернандо. Трябва да говорят с полицията и със следователя, който работи по случая. Има да се изясняват още много неща. Наистина се налага, защото трябва да се изясни положението на братята Рейес. Несправедливо е да ги държат в затвора за престъпление, което не са извършили. Но трябва да ги накажа за другите им престъпления, които макар и да не са тежки, заслужават строго наказание. Не забравяйте, че извършиха много безобразия с помощта на Ева. Какво ще стане с нея? За Ева бих искала да поговоря с Ракел. Но предпочитам да го направим насаме, ако разрешите. Разбира се, ще те чакаме в хола, Лелю. Извинете. Благодаря ви. Ева? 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 Рут, излишно е да чукаш. Ева я няма. Къде е отишла? След обяд излезе, за да се предаде на полицията. Вероятно вече е задържана в някой арест. Дано Господ да я пази и закриля, защото няма кой друг да го направи. Тя остана сама. Съвсем сама. Capricito, capricito de verdad. Y todos quieren bailar este ritmo. Este ritmo tan... Podría hablar... Rosario, ¿може ли да поговоря с теб за малко? Разбира се. Веднага се връщам. Que con malicia nos invita a gozar. Lindo capricho, capricho de verdad. Ese es el... Това не е адвокатът, който си нела да защитава Франко. Да. Казва, че случаят бил много труден и се опитва да ми прави спънки. Боя се, че трябва да потърся друг. Спести си труда, защото Химена и София Елисондо вече са се намерили. Какво каза? Да. Прибрали се живи и здрави вкъщи. Не им се е случило нищо. Вече няма причини да се съмняват във Франко и братята му. Можеш да бъдеш напълно спокойна относно съдбата на момчето. Можеш да бъдеш спокойна за сигурността на дъщерите си, защото знам, че ти и Фернандо ще се умеете да ги предпазите от всякаква опасност. Но не бива да се забравят злините на онези мъже. Това, че влязоха в дома ти посредством измама, са участничеството на Ева, плановете им за отмъщение. За всичко това трябва да бъдат наказани. Не проявявай милост, още по-малко към нея. Не знам какво да правя с тази жена. Наистина съм дълбоко обидена от предателството й. Причини ни много неприятности заради своето озлобление. Но не мога да не оценя и проявите й на благородство. Ако не беше тя, ако не беше рискувала да отиде чак до имението, и до сега нямаше да знаем, че дъщерите ми са живи, аз щях да съм умряла от тревога и мъка. Едно единствено деяние не изтрива миналите грешки. Нищо от това нямаше да се случи, ако тя бе имала повече съвест. В крайна сметка, ти си знаеш какво да правиш. Не желая да ти се бъркам повече. Нито да ти давам съвети. Ракел, естествено е да изпитвам известни предубеждения, но не мога да я мразя, защото е майка на Рут. Просто ми се иска да я държа на разстояние от нея. За какво си се умислила така, дъще? Защо си толкова тъжна? Заради Ева. Не знам до каква степен е виновна, но не заслужава всичко това. Дон Мартин ми каза, че отишла да се предаде доброволно на полицията. Умирам от мъка при мисълта, че в момента сигурно тя е затворена, Бог знае къде. Това изобщо не те засяга. Не знам защо, но чувствам, че ме засяга. Изпитвам дълбоко съжаление към тази жена. И усещам, че трябва да направя нещо в нейна защита. Истината ли ми казвате?
Нали не ме лъжете, за да ме успокоите, госпожице Рут? Обещах ви, че веднага, щом имам новини за господарите ви, ще ви ги съобщя и много се радвам, че са толкова добри. Значи Доня Хеменита и Доня София са живи и не им се е случило нищо? Абсолютно нищо. В момента трябва да са си у дома при Доня Габриела. Ама сигурна ли сте? Снощи ходихме на гости от тях и научихме подробностите. По това време вече всичко трябва да се изяснило. Благословен да е Господ и всичките небесни светии. Знаех си аз, че не може да им се случи нещо толкова ужасно, че полицията и всички, които разправяха, че са мъртви, със сигурност бъркаха. Скоро ли ще ги пуснат? От затвора? Надявам се да стане така. Ако се появят някакви проблеми, ще се постарая да им помогна. Въпреки, че сега и друг човек е изпаднал в беда. За кого говорите? За една от домашните прислужници на Елисондо. Добре, изпълних обещанието си, а сега ще вървя, защото трябва да свърша нещо много важно. Кажете, нуждаете ли се от нещо, Кинтина? Не, от какво мога да се нуждая, като вие днес ми донесохте такива добри новини? Вие сте ангел, госпожице Рут. Истински ангел, каквато сигурно и била и тяхната сестричка. Съобщиха ни новината малко преди да си легнем и най-после можахме да спим спокойно след толкова бесени нощи. Вече няма повод за безпокойство, защото всички знаят, че спрямо вас е извършен голям произвол. И който продължава да се извършва, защото е странно, че още ви държат тук, вместо да ви освободят незабавно. И въпреки това, вече сме много по-спокойни, знаеки, че те са живи и здрави. Сега най-много ми се иска да говоря с Химена. Наистина ли обичаш Оскар? Много повече, отколкото предполагате, Марухите. Химена се превърна в смисъл на живота ми. Същото изпитва и Хуан към София. Ако трябва да бъда искрена, имам лошо предчувствие и не знам до какво ще доведат връзките ви с тези момичета. Разбери ме, момчето ми. Много се тревожа за Франко. Никак не ми харесва това, че не желая да ме види. И вие трябва да разберете как се чувства той. Франко не е толкова силен, колкото Хуан и мен. Напълно се отчаял и не желая да говори с никого. Не пожела да излезе на свиждане с Росарио Монтес. Росарио? Тази жена се осмелила да му дойде на свиждане? Да. Както изглежда и тя се тревожи много за него. Много добре, че не е пожелал да я види. Защото общуването с тази госпожица само му вреди. Няма никакво основание да продължава да я преследва. Той трябва да се интересува единствено от мен. От мен, защото само аз се опитвам да го защитя. И само аз мога да направя нещо в негова защита. Марухита, съветвам ви да не храните много надежди спрямо брат ми Франко. Честно казано, не мисля, че той изпитва някакви чувства към вас. В това не можеш да бъдеш сигурен. Просто ви предупреждавам, за да не се разочаровате. След всичко, което се случи, не вярвам, че Франко ще се забърква повече в романтични истории. Предай му, че няма да го забравя. И че непрекъснато ще мисля за него. И не само за него, но и за вас също. Ще обърна земята наопаки. Но вие ще излезете скоро тук. Марухита, ние сме ви безкрайно благодарни. Но не бива да си правите труда за нас. Не е така. Не казвай нищо повече, момчето ми. Вие трябва да приемете помощта ми, защото имате много врагове. Обещавам ти, че ще излезете от тук по-скоро, отколкото предполагате. Или да не се казвам Марухита и Расури. Бъди благословен, Господи! Дон Франкито, Дон Оскарито, Дон Хуанито, благодаря на Бога, че са ви пуснали. Благодаря и на Пресветата Дева, че ви върна при мен. Пуснали се ги от затвора? Изглежда, че някой много влиятелен човек се е застъпил за тях. Съдята не е намерил основания да ги остави в затвора. Но ако искаш, можем да ги обвиним в измама. За какво да ги обвиняваме повече?
За какво да продължаваме да воюваме с тях? Бих дала всичко, само и само да не ги виждам повече до края на живота си. Иска ми се да мисля, че дъщерите ми се върнаха при мен, за да останат завинаги. Така ми се иска всичко да си бъде както преди. Преди онези мъже да се появят тук. Не бива да мечтаем, Габриела. Трябва да приемем действителността. А тя е, че Оскар Рейес е женен за Химена. А София очаква дете от Хуан. Нито детето на София, нито бракът на Химена имат някакво значение, след всичко, което разбрахме. Имат голямо значение, Габриел. Сега те са длъжни да проявят повече съзнание. Не мога да отрекат, че онези мъже се появиха в дома ни с единствената цел да ни унищожат. Не любовта ги е потикнала да се свържат с тях, а омразата. Ти ще ми помогнеш да ги накараме да разберат това. Длъжен си. Не дей да забравяш, че въпреки всичко, все още си съпруг на дъщеря ми София. Не съм го забравил. Но съм убеден, че в момента те двете са най-засегнатите от това положение. Габриела, не бива да ги насилваме. Те трябва да решат. Това, което казваш, е вярно, Химена. Само ти и аз можем да разрешим това объркано положение. Но не е лесно. Наистина не е лесно да се върнем в тази къща, след като сме живели с тях. Няма да ни е никак лесно да забравим любовта, която вярвахме, че сме открили, Химена. Ако тази любов беше искрена, но тя беше пресметната, породена от лошите събития и желанието за отмъщение, а това не бива да го забравяме. Продължаваш ли да обичаш Оскар? Чувствам, че ще умра без него. Имам желание да загърбя действителността и логиката и да се върна при него. Да го прегърна силно. Да почувствам целувките му, ласките му, топлината му, думите му, които ме подлудяват, дори и да се лъжа. Но нямам право на повторна грешка, защото няма да си го простя. И с мен е същото. И аз изпитвам към Хуан любовта, която ти изпитваш към Оскар. Твоето положение е още по-тежко заради детето, което чакаш от него. Толкова пъти сме си говорили за тези неща, Химена. Но с това успяваме само да се оплетем в един лабиринт от съмнения, от който няма изход. Има изход, но може би ние съзнателно го избягваме, защото ни е трудно да се откажем от мечтите си и да започнем от начало. И въпреки това не можем да се колебаем дълго в това двойнствено положение. Иска ми се да ти кажа толкова неща. Но не намирам най-точните думи. Не дей да казваш нищо все още. Сега трябва единствено да си мислиш, че отново си у дома и че както ти, така и детето, което чакаш, тук сте защитени. Излишно е да ти казвам, че въпреки случилото се, можеш да разчиташ и на моята, и на подкрепата на майка си. София, не се измъчвай. В този момент трябва да проявиш висок дух и хладнокръвие, за да се справиш някак с действителността. И за да може решението, което ще вземеш за бъдещето си, да бъде най-правилното. Ами Ева? Ева ли? Да, Ева. Какво ли става с нея? Не може ли да вечеряме спокойно, Дон Мартин? Знам, че проблемите ни връхлитат един след друг и че се нуждаем от малко отдих, поне по време на вечеря, но... Честно казано, аз не мога да бъда спокоен при мисълта, че тази клетница остана сама, на произволно на съдбата. Съдба, която сама си изпроси. Не бива да я осъждаш, мамо. Длъжни сме да помогнем на Ева. Чакахме подходящ момент, за да поговорим за нея. И понеже дядо повдигна въпроса, би трябвало да го обсъдим. Няма смисъл да обсъждаме проблем, чието решение не зависи от нас. Ева трябва да отговаря за грешките си. Грешки.
Да поговорим за тези грешки. Сега не е моментът. Не искам да ме смяташ за безчувствена, татко. Такава си. Към нея винаги си била такава, защото за теб Ева не е човек, заслужаващ уважение и зачитане, а едно по-нишо същество, към което не изпитваш никакво съжаление. Това не е вярно. Служила ти е вярно и покорно цели 20 години, а ти я пренебрегваш сякаш е чужд човек. Не разбираш, че тя е човешко същество, което може да се заблуди, което има основания да сгреши. И не ме карай да ти припомням кои са тези основания, защото точно там започват твоите грешки. Признавам, че не може да бъде обвинена за всичко, но не може и да бъде оправдана за стореното. Аз не те моля да я оправдаваш, а да не я изоставяш. Братята Реес вече са на свобода. Защо трябва само тя да плаща за всички злини? Защото е ненужна и не заслужава внимание ли? И защото винаги трябва да има един жертвен агнец. Не е така. Трябва да й се даде още една възможност. Не искам да се връща в тази къща. Но и не бива да я оставяме да гние в затвора. Дъще, длъжна си да я потърсиш. Трябва да ги потърсим. Защо да стоим с кръстени ръце и да чакаме нещата да се решат от само себе си? Хуан, разбери, че не можем да отидем в дома им, преди да сме решили как ще се държим с онези хора. Послушай, Оскар, твоето положение е сериозно и ще го усложниш още с твоето нетърпение. Преди да си потърсим правата, трябва добре да проучим терена. Какво има да проучваме, като всичко вече се знае и няма нищо за криене? За да се справим с тях, достатъчно е да им припомним истината. Успокойте се вече, Дон Хуанито. Отдъхнете си малко и се благодарете на Господ, че излязохте от затвора. Другото може да почака. Изобщо няма да чакам. Защото не си представям живота без София. Няма да рискувам да изгубя. Защото колкото повече стоят в онази къща, рискът става по-голям. Вие какво смятате, а? Че Доня Габриела и Фернандо няма да използват случая, за да им набиват в главите, че ние сме чудовища, от които трябва да бягат? И ти ще изгубиш Химена, ако продължаваш да дремеш, Оскар. Чуй ме, Хуан. Аз имам повече основания да си търси правата, защото съм законен съпруг на Химена. Но въпреки това се въздържам и предпочитам да изчакам. Защо и ти не направиш същото? Ако изведнъж се появиш в онази къща, побесняло тят, няма да успееш да си върнеш София. А може би ще изгубиш завинаги. Положението е изключително деликатно, Хуан. Трябва да си дадеш време, поне да премислиш нещата спокойно. И да намериш начин да атакуваш семейство Елисондо. Хайде, Хуан. Признай, че този път сме прави. Не бъди и твърд глав. Ти имаш повече шансове от мен. Както сам каза, ти си женен за Химена и можеш да си търсиш правата, докато аз най-вероятно ще изгубя. София принадлежи на друг мъж, който ще направи невъзможното, за да си я върне и да ми я отнеме. Ако София те обича, никога няма да се върне при съпруга си. Бъди сигурен в това. Колко време трябва да чакаме, за да говорим с тях? Не много, не се тревожи. Тази вечер ще обсъдим спокойно всички подробности. И ако е възможно, още утре ще отидем в дома на семейство Елисондо. Гледахте 50-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод Луиза Токузян. Текста четох артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.